Какво се случи днес? Днес човечеството достигна ръба на своето съществуване. Часовникът на страшния съд започна да отброява последните секунди. Рано тази сутрин Съединените щати в тясно взаимодействие с държавата Израел извършиха брутална, с нищо не провокирана агресия срещу суверенен Иран. До вчера Иран, САЩ, чрез посредничеството на Оман, проведоха втория кръг от тристранни по-точно преговори в Женева. И двете страни посочиха, че са постигнали значителен успех и че в понеделник се очакваше тъй наречените експертни работни групи да изчистват детайлите по бъдещето двустранно споразумение. А в края на следващата седмица се очакваше третия кръг от тези преговори на ниво посланници. Но толкова за добрите намерения. Рано тази сутрин държавите агресори, повтарям се и ще го повтарям непрекъснато, Съединените щати и Израел са държави агресори, терористични държави, които в своята САЩ над 236 годишна история, а Израел много по-малко, са извършвали, организирали под всякакви форми различни вмешателства, пучове, цветни революции и атентати на териториите на суверенни държави. Аз лично в този случай заставам на правото и на истината, а то е правото на съществуването на Ислямска република Иран, на суверенна република Иран. Тя има своето изконно право да развива ядрената енергетика, да развива и усъвършенстването на своите ракети, защото това са средства за собствена защита. Тя има правото да избира кой и как ще я управлява, както и всяка една страна, разбира се, в света. Аз не намирам никакво основание, морално, политическо, законно, на което САЩ и Израел имат правото грубо да се намесват във вътрешните дела на суверенни страни. В изявлението на президента на САЩ Доналд Тръмп от неговото лично имение в Флорида, той декларира, че причината за тази вероломна агресия е да защити американците от заплахите на Иран. Веднага изниква пред мен риторичния въпрос. Каква е заплахата на Иран спрямо Америка и американските жители? Като чисто географски разстоянието между тях е почти 10 000 км по въздушен път. Иран няма тези технически способности да нанесе каквито и да е удари по територията на Съединените американски щати, а оттам и да заплаши устоите на американското, слагам го в кавички, демократично общество. А Израел, държава родена в кръв и против всякакви закони, защото когато на 14 май 1948 година е обявено създаването на държавата Израел, тогавашните велики сили не са били съгласни. Те са изчаквали да се стигне предварително до споразумение между евреите и палестинците и да бъдат обосновени две самостоятелни държави на тази територия, наречена Палестина. От тогава до ден днешен, почти 80 години, Израел води брутални, кървави войни срещу своите съседи и най-вече срещу изконното население на тези земи, а именно палестинците. Този народ е клет народ, той ражда, обучава, бори се и живее на територията в концентрационни лагери. Нима израелците не си научиха урока от Холокоста? Или може би това е един мит, една легенда, че са били страдащ народ? Буди съмнение в мен именно това нещо.
Аз във Фейсбук, в моя профил, поснах своето мнение относно агресията на САЩ и Израел срещу Иран. В огромната си част тези, които коментираха, застават на моите позиции. Естествено, че има и хора, които не застават на тези позиции. Аз приемам тяхното мнение и, както се вижда, никого не съм ограничил да има пълната свобода да изразява своето мнение, стига да си обоснове на истината. И веднага правя паралел защо Русия не е агресор, а САЩ са агресори. Русия започна специалната военна операция по всички канони, по всички теории на военното дело. Това е мироналагаща операция. Защото почти 10 милиона руско население или рускоговорящи етнически украинци в това число бяха подложени на геноцид от собствената си държава. Имам предвид Донбас, Одеса, Николаев и всички тези области, които се намират в централната, източната и югоизточната част от територията на Украйна в продължение на 8 години. Но тук непреките агресори са отново Съединените щати и Европейския съюз като цяло, защото те подготвиха режима, тук вече ще го обоснова, режима в Украйна и неговите въоръжени сили да си подготвят и да започнат да решат веднъж за винаги проблема с етническите руснаци и рускоговорящи украинци. Но Русия подходи отговорно и изпревари с 3 седмици нападението на украинските въоръжени сили да нарушат тъй наречената демаркационна линия, която се наблюдаваше от мисия на Организацията за сигурност и сътрудничество в Украйна и предприеха тези действия, като изненадаха не само режима на Зеленски, но и целият Европейски съюз и изобщо онези 50 държави, които последствие сформираха тъй наречената коалиция на желаещи или които твърдо подкрепят и използват Украйна, Зеленски и неговите инструменти за борба и влияние в украинското общество като проксита. Питам аз, какви граждани защити Америка? Нима в Иран има малцинствена група от американци, евреи, израелци, които са застрашени, към които се провежда политика на геноцид? Няма, естествено. Ето защо това е брутална агресия. Но тук отварям веднага скобата, че Иран не е Ирак, Иран не е Либия, Иран не е Сирия. Иранците не са просто едни араби и да бъдат поставени под общ знаменател, че тази брутална война ще се реши в полза на САЩ и Израел. Нищо подобно. Но друг е въпросът и тревогата, която нарасна в мен, е, че България стана съучастник в това пъклено дело. В какъв смисъл? Ами самото предислоциране и прибазиране на тези 10 броя въздушни цистерни, американски, няколкото военно-транспортни самолета, придават легитимност на правителството на Иран при ескалация. Естествено, че този акт на агресия ще ескалира, защото и Нетаняху и Тръмп го твърдят, че те няма да се спрат в рамките на няколко дни, а ще атакуват Иран до тогава, докато е нужно. Ние се превръщаме в легитимна цел. Братвежите на служебния сега доскорешен и редовен министър на отбраната Запрянов, който се оплита като пати в кълчища и не слиза от медиите, телевизии, радиа и сайтовите, да твърди и уж да успокоява българското общество. Моята цел на това видеообращение не е да всявам страх и смут сред нормално мислещи хора, изобщо сред цялото българско общество, а целта му е да заостря вниманието и да бъдем бдителни и да не допуснем наистина да преминем тази червена линия. Защото приказките, че тук е на базата на двустранно споразумение, да,
де-факто е така, има такова двустранно споразумение. Но конкретно за случая тези самолети бяха прибазирани на територията и то на цивилното летище Васил Левски в София с една единствена цел при разрастване на конфликта и неговата ескалация, те ще бъдат употребени да дозареждат изтребителите и бомбардировачите на Америка, които да извършват въздушни нападения над суверенен Иран. Думите, приказките, че те са дошли тук само и единствено за учение и за повишаване капацитета и способности както на американските военно-въздушни сили, така и на българските. Ами аз в един пост преди 7 дни, мой пост пак го казах, че нашите военно-въздушни сили до момента не разполагат с такъв тип авиоцистерни, не изпълняват тези задачи, а пък новите F-16, първите 8, които получихме, все още колегите летци не са отренирали и не могат да бъдат, и не са в състояние да извършат именно тези дейности, а пък и официално, нали, България не е страна от този конфликт и под никакъв предлог няма да се намесва. Тоест отпада вероятността, че те са дошли с една единствена мирна цел тук да тренирани само с мирни цели и да повишаваме своите способности и взаимодействие между партньорите, коалиционните партньори. Първо, НАТО няма никаква намеса тук. Това е искане на европейското командване на Съединените американски щати, а не на НАТО като цяло. Това е единствено и само решение и искане на Съединените американски щати. Също така Запрянов твърди, че това бил логистичен модул. Запрянов. Стига си дръж като млада снаха пред лоша свекърва, бъди честен и откровен спрямо българския народ. Какъв логистичен модул, какви 5 евро? Този, къде се е чуло и видяло в каквито и да са военни конфликти и сблъсъци, да си действа с логистични и технически модули, едва ли не на предната линия. С черпаци и с гайчни ключове ли ще воюват? Това е един вид метафора, която ограничи до сарказъм към лицето Запрянов. Защото той това твърди многократно и го повтаря, че това бил логистичен модул. Да, по същество е така, но този логистичен модул снабдява с жизнено необходимото гориво на ударни самолети, вертолети не в случая, и бомбардировачи, изтребители и бомбардировачи, които нанасят удари на територията на Теран и донасят и сеят смърт и разрушения. Много ясно, че тези транспортни самолети са част от бойния ред и бойното построение. Престанете вече да лъжите нагло и брутално българската общественост. Ето защо аз призовавам онази част от сънародниците ни, които не се подават на внушения и чуждо влияние, най-напред да бъдем бдителни, да следим летателния график именно на тези 15 самолета, които са базирани на летище Васил Левски в София, и ако те започнат, а те ще започнат да летат, да извършват бойни полети, защото това също е боен полет, те няма да летат над територията на Иран, те ще бъдат в сравнително безопасна зона и не трябва да допуснем дори с физическа блокада на летището тук в София. Така че с това приключвам, за да не ви оттекчавам. Сънародници, още веднъж ще повтарям, часовникът на страшния съд приближи човечеството до гибел, защото този случай, по декларациите, които успях днес да прочета и да чуя, че Русия, Китай и всички онези нормални страни с нормални управления застават на страната на Иран, аз съм убеден, че те и ще помогнат, особено Русия и Китай, на Иран и няма да го оставят да бъде сам в битката срещу тези
световни агресори САЩ и Израел. Защото кой им дава правото да определят управлението в Иран, че е режим? Режим, аз бих нарекал и управлението на САЩ, на Доналд Тръмп. Режим бих определил управлението и на Нетаняху в Израел. По тези критерии аз съм свободен гражданин. Аз не вземам висши държавни постове и имам пълната свобода и право да изразявам своето мнение и да давам оценки. Така че аз не се хващам на различни пропагандни внушения, а се опирам само единствено на фактите и обстоятелствата, които се случват. Иран никога в своята история, особено последните 100-150 години, не е застрашавал и не е нападал, която и да е чужда на него страна, и както съседна, така и на по-голямо разстояние. Иран не е в състояние да извърши каквото и да нападение и да застраши самобитността, бих казал, на Съединените американски щати. Бъдете уверени, бъдете българи и не бъдете бдителни и следете да не допуснем да бъдем въвлечени в този конфликт, защото последствията ще бъдат жестоки. Бъдете живи и здрави, уважаеми сънародници!